Повечето от нас имат спомени с вкусни замесени пити, богачи от нашите баби, от нашите майки. И разбира се, когато имаме възможност да си замесим нещо такова и да си похапнем, вероятно всички се чувстваме доволни, в което няма нищо лошо, разбира се, хлябът е нещо питателно, нещо хубаво, стига да не се прекалява с него и да бъде съставен предимно от пълнозърнести съставки. Моето предложение е не за изцяло пълнозърнеста питка или още богача наречена, понеже използвам частично и бяло брашно поради нуждите на нашето семейство, но вие можете да направите, разбира се, изцяло от пълнозърнесто брашно, респективно не е задължително да е пшенично, ако има нужда, дори може да е от лимец или от подобна зърнена култура. Съответно, простичка и съвсем лесна е рецептата, като единствено вместо мазнина обикновено олио съм използвала кокосово масло, което е без аромат. Съответно го използвах мъничко 2-3 лъжици в самото замесване на тестото и след това, така да се каже, като плънка между самите кори, които оформих, за да може да се получи всъщност едно по-крехко и по-приятно тесто за похапване, иначе в противен случай би било просто обикновено хлебно тесто. Но наистина кокосовото масло върши чудесна работа и дори въпреки, че няма никакво сирене вътре в самата питка, всъщност наистина е много крехка и много вкусна. Затова ви препоръчвам, ако не сте опитали този вариант, да си го приготвите. Разбира се, тя може да бъде замесена и без да има някакъв специален повод за това, просто за да ощастливите вашите семейства. Замесването не е толкова трудоемко, не отнема чак толкова много време, по-скоро се изисква повече търпение в изчакването, за да може тестото да втаса 2 пъти, първо при замесването, а след това и след оформянето да ви е сладко.